Това пращо не спира бата енергията. Задника. Къде му така енергия, не знам. Малко ли ял протеини? Не знам, но на другата много измърдила едното. Винаги женските най-гадни. Как го за... Вика, дай си ми пак го. Верно са като деца, виж сега как го дразни нарочно. Но той пращо много хитър, бе, баси. Не го чакай, че е такъв хитрец. Сте картини се ще гонят нон-стоп. Спри. Това ще е пуснат малко, моля. Обърка хартията. Как го метна. Сире. Под музиката. Тихо. Не секнах го. Не дай го сек. Ти не можа да се съре. Защо го секна? Виж го, човек. Защо го секна? Не дай нарочно.